Малко преди 10 завършваме с нещо много любопитно. Сега за малко ще ви пренесем отвъд океана с фестивала Burning Man, ежегоден културен фестивал с международно участие. Той се провежда от 1986 година насам. Една седмица, включващ Деня на труда в Съединените щати. Кога точно е бил тази седмица, ще разберем само след минути. Ирина Иванова Ира, нея ще ви представим след малко, млад артист, режисьор, оператор. Тя е и фотограф на интересния фестивал, живее от почти година в Съединените щати и ни представя една много любопитна изложба за нея. Ще ни разкаже тя, заедно с репортера ни Надя Георгиева, която е при нея. Добро утро! Добро утро, Неда. Добро утро и на нашите зрители. Намираме се в една прекрасна галерия Кооп, където са изложени и прекрасните фотографии на Ира, за която, както разказа ти, вече от почти година живее в щатите и фестивала Burning Man е инспирирал заснемането на тези прекрасни фотографии. Ще може да ни разкажеш малко повече как попадна на самия фестивал, защо засне точно този тип фотографии и защо са черно-бели, когато фестивалът е толкова цветен и забавен? Да, добър въпрос. Добро утро. Попаднах там не точно случайно, ама като всички останали разбрах за него известно време преди да отида. Участвах си в томболата, регистрирах се в сайта им. Само така може да си печелиш билет, между другото. Да, това е също много интересно. Не може да отиде всеки просто така на фестивала. Още това е другото, което ще да те попитам. Разкажи, регистрираш се, томбола, печелиш билет? Не, регистрираш се. Имаш възможност да участваш в томболата, натискаш бутон, печелиш възможност да си купиш билет. Това е особеното там, заради което Burning Man всъщност продължава да бъде доста ексклузивен сам по себе си след това. Можеш и да не спечелиш шанс да си купиш билет, но пък ако имаш кемп, можеш да имаш билет по други варианти. Как ти идея? Защо са черно-бели? Защото за мен Burning Man е супер цветен и за да можеш да изкараш някакъв момент за себе си и своето си преживяване, трябва да се отдръпнеш и така абстрахираш от всичките видове случки, арт инсталации, арт коли, арт хора. И да вземеш някаква глътка въздух за себе си. Та затова мога Burning Man е черно-бял. Аз това всичките тези 35 фотографии са моите супер най-първи мигове, които съм преживяла там. Как се почувства на самия фестивал? Защото духа на фестивала е не случайен и, както казахме, ние е много цветен, но как се почувства ти там? Каза в Mad Max. Аз като филмейкър много... Този филм на мен ми е такъв супер емблематичен и като отидох там, първата мисъл в първата секунда беше: Боже, това наистина е реално. Mad Max се случва по този начин. Така се почувствах аз лично. Иначе е много красиво, много имаш възможност да се изразяваш, да бъдеш себе си, да бъдеш свободен, което всъщност носи доста голяма отговорност само по себе си. Колко ни продължава фестивала? 10. През всичките 10 дни си там? Да. Аз бях 7. Защо не издържа другите три? Просто отидох малко по-късно. Така пристигнахме. Как подбра лицата, които да снимаш? Има много интересни лица. Това са първите хора, които съм срещнала. Така ги подбрах после, като избирах за изложбата кадрите. Това са първите хора, които съм срещнала и те мен съответно, защото има хора, които гледат и в камерата директно. Искаш ли ти се да отидеш отново? Да. Да, ще отида тази година, ще бъде доста силна. За Burning Man. Ще очакваме ли от теб нещо ново? Нова изложба, но този път цветна? Да, надявам се. Да, всъщност да, може би да. Бих направила втора изложба. А при положение, че си режисьор, да очакваме ли нещо филмово, раздвижено, не само фотографии? Да. Аз подготвям едно такова нещо. Отидох доста амбициран да направя документален филм още с първата си поява там, защото първите впечатления са много важни. Те никога не се случват пак. Но е доста голямо нещо. Гигантски проект. Хора от цял свят се събират на фестивала, нали така? Да. Европа. Предимно на Америка, но и Европа също. А сама ли беше, забравих да те попитам? Не, с моята половинка и с един български кемп, всъщност, при който бяхме така поставени доста уютно и имахме възможност да имаме усещане за вкъщи. Много ти благодаря. Прекрасни фотографии. Обещаваш до година да бъдат цветни плюс филм. Филм със сигурност, не знам дали ще бъдат цветни, но обещавам да направя нещо и да покажа. Върни мен от 2020. Много ти благодаря, режисьор и фотограф Ирина Иванов Ира.
Благодаря ти, Наде, благодаря и на твоя събеседник. Това беше финала на Европа сутрин за днес. Утре ще бъдем отново заедно, точно в 7:30. Хубав съботен ден!